само някои пипери, помниш? Да. Няма да се заебавам много да... В смисъл, трябва няколко, защото като дойдат тук и много бързо ни даунват. Ето, лейва точно почна. Аз се движа ето тука. О, точно го стрелнах и аз. Трябва да си да от другата страна. Добре, много са гадни, де. Глед как ме разсейват. Опа, аз тук един не успял да килна. Идва много близо, е. То е добре, че се каширам. А, викаш, можеше да ни убие. Добре, 3 лефт. 1 лефт. Къде е това? А, той под нас няма. Е, сега ще го убия набързо, аз знам къде се крият. Кажи бързо къде е, че губим време. О, добре, са, нали се сещаш? Добре, чай само си взема и RPG-то. Това е стратегията. Е, нещо да ползвам RPG си е чиста загуба на време. О, само 7 ми останаха. RPG. О, ма, добре, горе ли се качват или? Какво става? Това не обидни то един. Бейм, тук имаше доста. Опа, то не знам откъде ме цени. Оттам отзад май. О, гати джумпшота направих. Къде е това? Не знам. Видя ли го? Цистерната. Виждам му сянката. Айде, де! О, ето, сега айде. О, трябва да взригя. Така... AGM missile is online. AGM missile is online. Просто 20 000, колко ли ще стане? Къде е трък? Окей. Бим! 11. Добре, само трети уей... I'm going in for the kill. I'm doing it for a thrill. Oh, I'm hoping you'll understand. And I let go of my цепна го, така. И... Final Wave. Времето ни стече. Защо? Минаха 4 минути. О, да. Добре, 16 трябва. Добре. Да се надяваме, че за 3 минути 4 ни... Да се надяваме, че времето получи. Да се надяваме, че си сбъркал, защото... Оле-ле, ако... О, мисъл! Я ме спринтирайте! Не учти го!
Я, как се качиха на отсрещния покрив? Гадини! Не, то си има стълбичка, ма... Къде са? Не знам, не ги виждам. Айде, малко по-смело, момчета! Клейморът се виха, ето го. Не ходете при клейморите! Само един има. Убий двама тук. Има още един. Да не би да се крие някъде тук. О, цели! Клеймор обаче го уби. Three stars, baby!